След броени дни Европейската комисия ще оцени 5-годишното членство на България. Документът е особено важен, защото в зависимост от решението, механизма може да отпадне или да бъде преобразуван от контрол в сътрудничество и да престанем да се чувстваме като неудачниците на Европа. Разбира се, най-песимистични са очакванията в раздела за съдебната реформа. Критиките от Брюксел за недостатъчния ни напредък са едва ли не задължителна част от докладите до сега. А точно преди излизането на последния, съдебната ни система е разлюляна от нов скандал, с магнитуд поне 7 по Рихтер до сега. Редовното заседание на Висшия съдебен съвет на 12 юли изненадващо роди новината на деня, седмицата, а вероятно и на месеца. Магистратите уволниха дисциплинарно съдия Мирослава Тодорова. Обяснението – забавените от нея мотиви към дела. Веднага обаче се зададе въпроса дали това е истинската причина, защото Мирослава Тодорова е председател на Съюза на съдиите в България и поведе война с вице-премиера Цветанов, същия, който я нарече човек на мафията. А за сблъсъка между вътрешния министър и съдебната власт има повече новини, отколкото са сериите на дързост и красота. Решението да бъде отстранена именно съдия Тодорова предизвика и светкавична лавинообразна реакция. Говорителят на Европейската комисия Марк Грей припомни, че независимостта на съдиите у нас е проблем, без да навлиза в детайли по конкретния случай. Съдии от цялата страна разпространиха отворени писма и обращения, в които осъдиха действията на ВСС и организираха първия си протест. 13 юли започна с отложени дела и събиране на десетки съдии пред сградата на съвета. Най-малкото ефектът е, че ние искаме да покажем, че държим Висшия съдебен съвет да работи принципно и не сме съгласни всички да бъдат слагани под общ знаменател и както са писали колегите от Градския съд в тяхното писмо, не искаме повече да се срамуваме заради единици от нашата система и трябва да се знае, че ние искаме качествено правосъдие, което да е в интерес на гражданите. Аз съм тук, защото като съдия не ми стана ясно какви са доказателствата за виновно бездействие на съдия Тодорова, само когато при каквито условия може да се ангажира нейната дисциплинарна отговорност. Разбрах за сроковете, наблегна се на тези срокове, но освен това се пропусна да се каже това, че тогава тя е била и преподавател в НИП, не е имала работно място в съдебната палата и е трябвало да работи на един и същи компютър с друга своя колежка. Подкрепата към Мирослава Тодорова дойде и от Върховния касационен съд, Асоциацията на прокурорите, граждански организации. Самата тя определи решението на ВСС като унизително и безотговорно. Оказва се, че българският съдия няма право на последна дума, а наказващият орган изобщо не ме изслуша. Изобщо. Считам, че дисциплинарната практика на Висшия съдебен съвет поначало е изначално сбъркана, защото Висшия съдебен съвет често се държи като прокурор или екзекутор. Тя призна, че има забавене на мотивите към делата, но това не било от некомпетентност, а последица от условията на работа в родната съдебна система. Миналата година съдия Тодорова е решила 309 дела, средно по едно всеки работен ден. Други нейни колеги пък са приключили 60 за цялата календарна година, но не са наказани. Някои са дори повишени. Тоест аз много бързо решавам делата, трябва да ми се дадат условия да мога да ги пиша бързо. Нарушението е факт, изпитвам дълбоко неудобство за забавянето, но считам, че каквото съм могла, съм направила. Повече не съм могла, но считам, че не съм некомпетентна и не съм се забавила от некомпетентност. Аз не съм жертва и колегите не трябва да гледат на мен като на жертва. Няма основания да се плашат. Има съд, има и, в който аз съм съдия и вярвам, има и наднационална защита. Разбира се, обичайните заподозрени за уволнението на съдията се оказаха управляващите. Най-малкото заради прословутата реплика по адрес на съдиите, отправена лично от настоящия премиер от периода му като главен секретар на МВР. Ние ги хващаме, те ги пускат. Впоследствие флагман на войната със съдебната система се превърна вътрешния министър с обвиненията за връзки на магистратите с мафията и влиянието на октопода в тези среди. През февруари Мирослава Тодорова заведе дело за клевета срещу Цветанов заради казаното от него в 2 последователни интервюта, че е обвързана с организираната престъпност, тъй като е забавила мотивите към 8-годишната присъда на Васил Маникатов. След уволнението и вице-премиера веднага отрече да има конфликт със съдията.
Няма абсолютно никаква политическа намеса или персонално моя намеса спрямо Висшия съдебен съвет. Но защо трябва да съдим един орган, който е взел едно решение за съдия, който всъщност е лишил от справедливост и не е работил в интерес на обществото, не се е ръководил от върховенството на закона, защото за мен е по-важно не мнението на Мирослава Тодорова, не мнението за нейните защитници. За мен е по-важно писмата, които получих от жертвите на престъпността и от делата, които тя е гледала. Не сте убедителен, господин Цветанов. Това, което аз очаквах да направите, да прочетете поне някакво СРС от трибуната. Да дадете някаква нова информация. С нещо ново да се аргументирате. Да се ориентирате и да се свържете с днешния ден. Днес са се случили събития, вчера са се случили събития, предстоят да се случат събития. Ще излезе доклад на Европейската комисия. Вие продължавате да живеете в някакво небитие. Това небитие е опасно за нашата страна, защото един министър, който до такава степен се откъснал от реалността, не е въобще полезен на своята страна. Премиерът определи уволнението като провокация, насочена срещу кабинета, и прехвърли топката към Висшия съдебен съвет, избран от предишните управляващи. А правосъдният министър смени позицията си само за денонощия, докато в четвъртък защити решението на ВСС, в петък го призова да преосмисли позицията си. Висшия съдебен съвет все по-активно навлиза в полезрението на обикновения зрител, слушател или читател и скоро отново ще е в центъра на вниманието, не само заради случая с съдия Тодорова. Очакванията са Европейската комисия да ни разкритикува предстоящия доклад заради промените в Закона за съдебната власт, които не се съобразяват с препоръката му състава на ВСС да се избира пряко, което да гарантира прозрачност. Друг текст пък дава възможност настоящия му състав да избере новия главен прокурор, което провокира друга остра реакция. Всичко това едва ли ще изчисти образа на Висшия съдебен съвет, лицето на съдебната ни система, органа, който трябва да контролира нейната независимост и дейност. Същия, който беше обвинен за връзки с сенчести бизнесмени като Красьо Черния, който пропусна скандални имотни сделки по морето с участието на крайно нуждаещи се роднини на висши магистрати и който парадоксално провокира първия протест на съдиите у нас. Дано това да е всичко, а не само върха на айсберга.